Здравейте, приятели! Днес в изпълнение на нашите обещания към вас и обещанията лично на Христо Расташки към неговите избиратели, МЕЧ депозира закон за изменение и допълнение на закона за задълженията и договорите. Най-важното, което трябва да знаете е, че този законопроект спира своеволията на ЧСИ-тата, колекторските фирми и кредиторите спрямо погасителната давност по задълженията на българските граждани. С този закон ние очакваме парламентарните групи да ни подкрепят, защото поставяме началото на процеса и по така наречения фалит на физически лица. Без такова изменение той не може да бъде приет. С този закон спираме една порочна практика през годините, ЧСИ-тата заедно с кредиторите многократно да рестартират вашата погасителна давност и вие да се оказвате вечни длъжници. Това е една малка промяна в ЗЗД, която ще доведе до огромни последствия в ситуацията, в която се намират може би 1 милион български граждани. Благодаря на Христо Расташки, защото той се зае с този законопроект, изготви го сам и му пожелавам успех и се надявам да бъде приет в Народното събрание след Нова година. Христо? С този закон ние изцяло ще променим начина, по който тече погасителната давност и тя няма да може постоянно да се прекъсва. Това е нещо, което аз лично съм обещал към вас и ние от партия МЕЧ също и е наша кауза вече отдавна. Надявам се да бъде гласуван от всички партии, защото този закон е в интерес на абсолютно всички български граждани, които рано или късно са се оказали длъжници.